След като в предишното видео разгледах хуморалния имунитет, сега е ред на клетъчния. Клетъчният имунитет е защитен отговор при инфекциите, причинени от вируси, някои гъбични инфекции, паразитни инвазии. Участва в защитата срещу туберкулоза, отговорене за забавената свръхчувствителност, за отхвърлянето на трансплантите, за имунологичното наблюдение срещу поява на тумори. Така че можем да го запомним като отговора на трите Т – туберкулоза, транспланти, тумори. И още вируси, алергии, паразити. Лимфоцитите, които участват в клетъчния отговор, са Т8 лимфоцитите, известни като CD8 или още като цитотоксични Т клетки, клетки убийци. Клетъчният имунитет започва с присъствието на антиген, като например един вирус, който прониква в клетката на организма, гостоприемник. Клетката се оказва инфектирана от вируса. Вирусът използва собствените механизми на клетката, за да репликира своя генетичен материал и да възпроизведе нови вирусни частици. По време на инфекцията, някои от вирусните протеини, които действат като антиген, биват разградени от клетката и вмъкнати в молекулата на големия комплекс по хистосъвместимост от клас 1. Тези комплекси, антиген MHC, биват изложени върху клетъчната повърхност, като поставени на една витрина. Един лимфоцит Т8 цитотоксичен участва в следващия етап от клетъчния отговор. Този лимфоцит има върху повърхността си рецептори на Т-клетката, които са специфични за представения антиген. Повърхностните рецептори на Т8 лимфоцита се свързват с комплекса антиген MHC от клас 1. Това свързване активира Т8 лимфоцита. Активираният лимфоцит пролиферира, за да даде начало на един клон от лимфоцити Т, всички те притежаващи рецептори, специфични за същия антигенен детерминант. През ефекторната фаза тези Т8 лимфоцити могат да открият и елиминират други клетки от организма гостоприемник, инфектирани с вируса. Инфектираните клетки показват антигена, представен от комплекса MHC1. Те лимфоцитите, произлизащи от фазата на активация, всички те със специфичен рецептор за вирусния антиген, се свързват с тези комплекси. Като последствие от това взаимодействие, лимфоцитът Т8 е стимулиран да освободи молекули на перфорин. Перфоринът убива инфектираната клетка, като прави пробиви в цитоплазматичната й мембрана с последващ клетъчен лизис.